Федерация Алтернативно кино отново ще събере кинолюбители на предстоящия международен фестивал в Русе. В конкурсната програма ще се състезават 64 ленти на творци и екипи от 16 страни на 4 континента. Темата е всичко тече, всичко се изменя. Разчупили сме и регламента за времетраене, за жанрове и за всичко останало. Значи могат да се показват всякакви филми, това веднага си пролича. Някои от филмите са дълги по 20, по 30 минути, докато обикновено в рамките на алтернативното кино ние толерираме филми, които са дълги 10 до 15 минути. Председател на журито ще бъде известният наш режисьор Станимир Трифонов. Той започна пътя си в киното, в киноклуба в Велико Търново и споделя така нашето становище, че не е важно едно нещо дали е професионално или е любителско, защото има и гениални професионални и любителски неща, има и калпави професионални и любителски неща. В състава му са още Венелин Грамадски от Натвис, Ерих Риис от Австрия, който е директор на Европейската филмотека, вице-президентът на Световната организация за алтернативно кино Уника Жана Глас от Франция и Петре Чоповски от Македонската федерация. Филмите ще се прожектират в петък от 9 до 19 часа в зала Европа.